какво е егрегор? Егрегор е енергоинформационно поле, да кажем, което се създава на база, пак ако го няма човека, нищо не става. Тоест трябва да има човек, за да може да се създаде този егрегор. Говорим за човеците, нас това ни интересува, не ни интересуват другите планетарни егрегори, интересуват ни нещата, които се случват в нашия свят. Тоест, имаме ли хора с обща цел, с концентрирана мисъл в това да направят дадено нещо, да постигнат даден резултат, тогава автоматично се появява егрегор. Егрегор на това обединено, целеустремено, мисловно, психично, информационно, енергийно пространство, което е нещо като духа на, на това, което са създали тези двама човека или един човек, който е създал. Защото пък веднага казвам, че егрегорите могат да бъдат индивидуални, т.е. нашето тяло е нашия егрегор и е хубаво ние първо да се научиме какво и как да управляваме този егрегор. Това е нещото, което всъщност е изключително важно. И след това да почнем да създаваме други егрегори. Примери за егрегори, веднага давам егрегора на парите, който е най-така известен. Какво са егрегорите? Егрегорите са нещо, което всъщност е като кръвта в тялото ни. Защото ако направим сравнение с нашето тяло, защото нашето тяло е един егрегор, който ние управляваме тези процеси, да кажем, егрегорите, които сме си създали на нас човеците, са нещо като кръвта в нашето тяло. Примерно парите. Егрегора на парите, той няма материално изражение. Нека така го кажем, че ако на времето е замислен с тази идеална цел в концентрираността да се разменя злато или стоки, то в момента егрегора на парите не е това, а той се поддържа от мисловната дейност на хората. Концентрираната мисловна дейност на хората вкарват енергия в този балон, си представете, в който всъщност ние сами го снабдяваме с енергия. Така, как се поддържа егрегора? Егрегора се поддържа с непрекъснато внимание. Тоест, ако никой не поддържа вниманието в тази среда, в това енергоинформационно поле и пространство, то няма да съществува. Същото и с парите. Представете си как парите изчезват. Те могат да изчезнат само защото хората не мислят за тях. Когато хората продължат да мислят за парите, те ще ги има непрекъснато. Както виждате сега, паричната система и егрегора на парите, който познавахме като хартия, почва да губи сила, тази кръв на човечеството, от която се поддържа, тази плазма, да я наречем, този егрегор, започва леко-полеко да се измества с един друг, с пречистване на кръвта, с пречистване на егрегора на парите, с тази цифрови, с тези цифрови валути. Дам ви един пример, за да мога да разберете всъщност, че това се случи в нашите тела. Изчистването и прочистването на всички системи, нека да ги нарека в нашето тяло. Затова е изключително важно къде е нашата мисъл. Ние може да си направим сами егрегори. Добра вечер, пише Ани, благодаря за темата. Има ли връзка между егрегор и карма? Има връзка във всичко. Защото егрегора, пак казваме, енергоинформационно поле и пространство. Той се заражда на база записи, които имаш в тялото ти. Тялото ти има кармични записи и на база на тези записи ти в един прекрасен момент реагираш и създаваш егрегор. Този егрегор се поддържа от други хора. Давам ви един хубав егрегор, примерно Христовия. Христос е създал егрегора на безусловната любов, нека така да го кажа, на учението на Христос, което след това оставя на хората, които го подкрепят, и те трансформират този егрегор и го поддържат в една
религия и тя започва да се разделя. Което означава, че винаги раждането на егрегора се свързва с събитие, което е изключително концентрирано, изключително в полза на голяма група хора или поне на двама човека. След това, наскоро имах такава среща, т.е. разговор, в който ме питаха как да реагират, да процедират, когато са създали даден на егрегор и се получава, примерно си представете една група създадена в един град, след това отива в друг град, разпространява се като франчайз, нещо подобно. Идеята се приема и започва обучителен процес и егрегора на тази група се разраства. Обаче те започват да мислят по различен начин от създателите си, което означава пак, пример е с християнството, православие, католицизъм. Това е нещо нормално. Във всички егрегори се случва това нещо. Въпросът е обаче да не се биеме, т.е. представете си сега, ако Исус Христос дойде и види какво е станало с неговото учение на безусловната любов и на това да на състраданието, ще каже, аз развалям този егрегор. И нали си представяте хората какво ще кажат, нали? Ние си продължаваме. Смисъла на това, че всички ние сме закачени за едни други егрегори. Тоест, няма как да съществуват едни егрегори без други. Защото ако съществува само един егрегор и ние участваме само в него, това е пристрастяване. Когато има такъв случай, изолиран, защото според мен такива са много редки изолирани случаи, но съществуват, тогава егрегора, който е съзнание, който е като дух си, представете, като нещо, което поддържа системата, той има нужда от енергията на тези, които са вътре в него. И той ги е закачил, представете си, един балон, в който е закачил всички хора, които поддържа в тази енергия. Това само нещо като енергоносители. Той има смисъл да поддържа всички хора да изпълняват неговите искания, като това да им предоставя действията. Всъщност егрегорите предоставят абсолютно всичко на хората, които участват в тях. Говориме за мисли, говориме за емоции, говориме за събития. И много често, когато ние се дразниме на дадено нещо, това е само защото сме плитко влезли в този егрегор или той не е дълбоко влязъл в нас. Хората обаче, които изпитват навист, тъга, злоба, нали, почва съмненията, почва огризенията, почва страха, такива сериозни депресията, ако искате, това е по-дълбоките случаи. Това означава, че дълбок егрегор е влязъл дълбоко в тях. Това означава, че той програмира целия им живот. И излизането там е много по-трудно, отколкото ти да се издразниш на нещо. Защото ти по един или друг начин си се закачил за този егрегор, обаче можеш да излезнеш. Обаче дълбокото влизане в такава система, която ти проектира и ти проектира твоите действия, е само защото ти доброволно си се съгласил да участваш в тази енергия, това е информационно поле, за да получиш блага. Някъде материални, някъде не толкова материални. Това е в варианта, в който споменавам, в който егрегора е в негативен вид. Защото има егрегори, които са позитивни, които като създадеме и ние всъщност добруваме с тях. Тоест, участвайки повече в тях, ние не участваме в другите егрегори, ние се изключваме. Бързам веднага да ви кажа зависимостите от егрегорите. Примерно, регистрираме се за дадено събитие. Аз не изключвам и вариантите, в които аз съм искал регистрация, но сега ще разберете защо е по-различно. Защото, когато се регистрирате с имейл, започва спама. Спамането означава ти да отделиш от вниманието си. Това е егрегор, който иска вниманието ти, за да може ти да си платиш с енергия. Няма безплатен обяд, запомнете го. В времето и пространството, в което живеем, безплатни неща няма.
тук искам да ви кажа още един пример, когато дистрибутори на големи компании започват да раздават безплатна вода, вафли, няма да споменавам фирми, по улицата. Просто знайте, че вземете ли това нещо като безплатна стойност, няма безплатна стойност, те ви привличат вниманието. Това нещо се случва, вие го плащате с енергия. Вие захранвате егрегора на тази голяма компания. Маркетинга, който са измислили, е стратегия, за да може да привлекат внимание. За да... Всъщност ние всичките това го знаем. Примерно YouTube е една система, в която изключително много придърпва енергията на хората и тогава се получават зависимостите. YouTube, Facebook е една изключителна мощна, един мощен егрегор, и двете са различни егрегори, но има хора, които са изключително зависими от тези, от тези егрегори, не могат да излязат. Излизането всъщност в такива ситуации е само когато последователно, с малки действия, с малки стъпки, ние почнем да правим насочени действия, насочени постъпки и действия, последователни малки, за да излезнем. Тоест няма друг начин. Или другия начин е да си намерим един по-силен егрегор от този, който да ни издърпа, т.е. вниманието да ни отиде там. Защо? Защото ние ще получим информация от Facebook, от YouTube, обаче ако тази информация не я приложиме, за да стане наше знание, това си е пълна зависимост и това всъщност ние захранваме само егрегора на YouTube. Така нашата енергия отива там, ние си я даваме. Същността на нашата игра е да не бъдем зависими от материята. Всъщност се оказва, че тези медии са изключително проектирани така, че да привлекат вниманието. И те не го крият това нещо. Те си казват, ние искаме хората да са с нас. Ние правим всичко възможно те да имат добри условия за да непрекъснато съставането си да са при нас. Това обаче, приятели, е егрегор, от който после няма излизане. И излизането е изключително трудно. Това ти взима енергията. И тогава, когато след известно време се сетиш защо ще получава депресия, защо ти е лошо, защо не си окей, то е само защото твоята енергия е в егрегора. Егрегора в ситуации, в която е изключително мощен, той има право да ти избира, той има право да ти открадне действието. Тоест, той има право да ти даде възможност ти да направиш действие, което го удовлетворява него, а то е само за да може да направиш нещата в неговата среда, в неговия егрегор. Смисъла, съзнанието на егрегора е да не те изпусне по никакъв начин. Те се страхуват, съзнанието на егрегора се страхува, ако ти не можеш да... Ако те изпусне или те изгуби като клиент на много по-високо ниво. Веднага се сещам и за още един готин егрегор, той е егрегора на рода. Егрегора на рода, там също могат да се кажат много неща, е... Има затихващи родове, това, което исках по-интересното да ви го кажа, затихващите родове, защото този, който създава и поддържа егрегора, няма силата да го управлява. И много често децата, които се раждат, са по-силни от, да кажем, родителите, които държат егрегора, и те започват да се откъсват, започват да отиват в чужбина, не искат да се интересуват от родителите си, и така егрегора на рода започва да хлабва позицията, стегнатостта. Защо? Защото човекът иска да натрупа опитност. А той иска да натрупа опитност, защото целта му е да научи дадено нещо. Няма как ние да научиме да изкарваме пари, ако сме в егрегора на религията, примерно, защото в религията няма пари. Духовността, примерно, в този аспект няма как да искаме да постигнем целта ни да е пари и ние да влезнем да сме закачени за този егрегор.
Затова ако човек иска да изкара пари, което най-често се случва в момента, той отива при егрегор, който наистина може да му помогне със знанията и уменията, защото когато имаш цели, когато имаш поведение, ти абсолютно автоматично променяш обкръжението си. Ние сме говорили за това нещо, пирамидата на Робърт Дилц, може да проверите в интернет или да видите някои от старите ми видеа. Така, въпрос от Тани, как адекватно да избираме егрегор, който също ми дава енергия? Аха, супер, благодаря ти за въпроса. Чувството, което изпитваш при този егрегор, когато искаш да се занимаваш с други неща, искаш да смениш схемата, тактиката, някаква друга цел на тъпъл си опитност, ако ти не изпиташ тъга, болка, не изпиташ анализ и обвинение към себе си, че не се справяш, това означава, че егрегорите, в които участваш, са окей, и ти можеш да продължиш напред. Почнеш ли да изпитваш депресия, почнеш ли да изпитваш страх от бъдещето, това означава, че участваш в егрегори, които те държат. Целта им е да ти вземат енергията по всякакъв начин. Егрегора, много трудно се разбира това на ментален план, защото това се проявява на физически план само когато имаш някакво свършено действие, което всъщност не е твое, то е прожектирано, проектирано от егрегора, в който участваш. Затова много важно да разбереме първо в какви различни егрегори участваме. Ако ти достави удоволствие това, което правиш, творчество на човек, ако рисуваш, можеш да разбереш каква е твоята зависимост, ако спреш да го правиш това нещо. Ако имаш зависимост да се върнеш и да го правиш по някаква причина и това те притяга като магнит, това означава, че почваш да участваш дълбоко в егрегора. Този егрегор ще те накара да направиш само това нещо, да обслужваш него, защото има нужда от енергия. Разберете го това нещо. Смисъл на човека е да бъде свободен, не да бъде зависим, защото зависимостта означава да се свържеш с материята, което ти губи направо връзката с божествените енергии. Трябва да има свобода. Трябва да може човек да избира сам да прави нещата. Свободата е принцип на мъжката енергия. И жените имат мъжка енергия. Затова голяма част от жените повече влизат в мъжката енергия в момента, защото те искат да бъдат свободни, защото искат да бъдат зависими от някакъв егрегор, който ги е хванал. И те го усещат, не могат да го видят. И в същото време искат да бъдат полезни. Хем да си гледат децата, хем да ходят на работа, обаче там има един егрегор на група от хора, който може да е много преди да се създаде много преди те да са се родили, но тя или той доброволно всъщност са се съгласили да участват в този егрегор. Обаче, знаете как в блатото малко по малко потиваш и после много късно да излезеш. Трябва изключително много енергия или някой друг, който да ти помогне, за да може да ти хвърли въже, да ти изтегли. Защото сам, иначе човек няма как да се справи. Това е, Ани, бързим ни отговор. Смени тактиката веднага, промени нещата, ако имаш прилепване, привързаност. Това означава, знай, че ти вече си вътре в дълбочина на егрегора, което може да се окаже и в здравословно състояние недобре, дълбочина в стратегия, защото егрегора ще ти даде енергия да се наспиш за 3 часа, за да можеш да станеш да правиш нещата, които егрегора иска. Защо? Защото ти спиш 3 часа, обаче след това му даваш 21 часа за него. Ние това не го усещаме и започваме да влизаме в дълбочина. Излизането е само когато осъзнаване се нарича. Принципът е осъзнато да разбереш, че си в плен, в тиня, в тресавище. И трябва да направиш така, че да имаш стабилна основа. Как се случва това нещо? Като имаш вяра, като имаш мотивация да направиш други неща, да излезеш от нещата, които ти си правил.
най-големия егрегор е вярата в божествените енергии. Само вярата в божествените енергии, в най-големия егрегор, може да ти извади от абсолютно всички други егрегори. Точно затова се казва, че там няма нужда от защита. Нямаш нужда от защита, защото един егрегор може да изгледнеш от един егрегор да те извади, само когато имаш по-силен егрегор. Когато повярваш и искаш да се свържеш с по-силния егрегор. Което става на осъзнато ниво. Как се излиза от егрегорите, Лили? Пише, това е принципа, схемата. Аз ще дам примера с последователна причина, следствени връзки. Няма как, когато видиш, че си в тресавището до кръста, ти се планираш. И всъщност излизането е точно когато с малки движения, не с бързи движения, защото тогава ще потънеш повече. С малки движения върнеш играта, т.е. последователност от действия, причинно-следствени връзки с вяра и с мотивация, когато избереш друга цел. Ако тресавището ни е натам и ние потъваме, то обръщаш се на другата страна по някакъв начин и търсиш нещо, което е по-силно друго, като егрегор. Т.е. виждаш брега, стремиш се натам, обаче си даваш време, за да го постигнеш. Нарича се търпение. Което означава, че трябва да си съхранила енергия. Или ако не си съхранила енергия, тогава включваш на принципа на вярата, на безусловната любов, за да може да ти извади. Свързваш се с друг егрегор, който да ти извади. Най-мощният егрегор е божествената безусловната любов, на която ние сме генератори. Тя се намира в сърцето. Когато разбереш, че този егрегор, в който участваш, ти вреди. Това е на ментално ниво. Днес ще ви дам едно изречение, с което да почнете и да излезнем от тези егрегори, които ни увреждат. Ще ви дам схема, в която, като отидете при лекарите, те с химичен принцип действат с хапчета. Аз ще ви дам на ментален принцип. Ще ви дам хапчето, което е на ментален принцип. Обаче знаете, че всичките тези принципи с лекарите, всъщност са принципи, които ти помагат, за да може ти да се осъзнаеш, за да излезеш от схемата сам. Никой не може да излекува друг човек. Само човека сам се излекува. И осъзнаването е лека. Всичкото останало е помощни средства и материали. Аз използвам, пак казвам, много методики, за да мога да помогна на себе си. На времето помогнах така на сина ми. После помагах на себе си, за да може да се появи осъзнаването, за да може да разбера, че всъщност ако човек се осъзнае, не му трябва нищо. Ако се свърже с най-големия егрегор на безусловната любов, на божествените енергии, тогава той участва във всички егрегори без проблеми, защото влиза и излиза когато си иска. И те егрегорите не могат да го задължат да му вкарат действие, той просто вижда или другото, което е той, влизайки за да натрупа знанието, умението в даден егрегор, той знае и може да го плати това нещо. Тук искам да ви кажа, да спомена, че когато се свързваме с даден егрегор, с дадено действие, с нещо, което създаваме, участваме в даден процес, първата ни задача е да кажем, че с осъзнатост да влезнем, да знаем колко струва това, което ще ползваме като услуга, защото след това няма да мога да го платим. Принципът е, влизаш в магазин и виждаш цената на стоката, а не аз имаш първо и отиваш на касата. Е това в менталния свят, в егрегорите, важи изключително много. Значи влизаш, правиш. Влизам в тази игра, само ако мога да си го плата това нещо и е в безусловна любов. Нека това да ви е принципа, в който да влизате в такива ментални игри и схеми. Така, Светлана пише, ако имам някакво хоби, например,
и това нещо ми достави удоволствие и ме зарежда и ме тегли да го правя, това някакъв вид зависимост ли е? А как да разбера дали е добра? А усещането, чувството, което изпитваш, аз ти казвам веднага смени с нещо друго, ако имаш зависимост от това място да ходиш, трябва да разбереш каква е зависимостта, защото при всички положения, щом е дейност, някакъв егрегор, в който ти вкарваш време, пари, егрегорите искат енергия, енергията е време. Всъщност егрегорите работят с време. С време, пространство, енергия. На тях, пак казвам, това им е целта. Те също имат йерархии. Егрегорите се стремат да стане най-големия егрегор, т.е. егрегор, който е най-силен. И те имат, да кажем, осъзнаване. Не си мислете, че това е вредно или е безполезно, защото благодарение на всички тези егрегори ние човеците се самоосъзнаваме и се развиваме напред. Точно затова има и хубави такива егрегори, които те дърпат. Обаче хубавото в един живот да може да придобиваме, да отключиме различни опитности, а не да караме примерно само една опитност, макар че е възможно и в този живот да е дадено на душата да играе само в един егрегор, примерно. Няма как в егрегор, който е недобронамерен, ти да се чувстваш добре. Ти веднага ще разбереш зависимостта си. Ако сутрин станем и първата работа ни е да хванаме телефона, за да си видим Facebook страницата, ми не е окей. Защо? Ми защото тялото иска първо да се усмихнеш, първо да благодариш, че си жива, после да направиш туалет, да си направиш медитативна практика, да си направиш упражнение за тялото, да му дадеш храна, вода. Ако първото, което направим е да си хванем телефоните, повярвайте ми, невероятна зависимост, това е 100% зависимост и сме вътре в егрегора. Без значение коя от програмите. Ако първото нещо съставането е да направим нещо друго, а не да благодариме на божествените енергии, защото тялото не е наше, аз пак ги казвам. Ние участваме в този егрегор на човешкото тяло, е хубаво да разбереме принципите как работи то, за да го управляваме. Йога се занимава с това. Йога казва вече, че почва да не дава принципи на човечеството за йога, защото човечеството, хората в етапа, в който се намират, не разбират какво е йога. Йога е управление. Това е управление на ума над тялото. Това означава да управляваш процесите в тялото. Защото кръвоносната система и нервната система, ако са в конфликт, се получава, науката го е доказала, получава се множествена склероза. И едва ли не всеки втори човек или всеки човек има проценти на множествена склероза в себе си. Ние го носиме това нещо. Защо? Защото имаме конфликт, защото не разбираме как се управлява егрегорите в нашето тяло. И поне не сме балансирани и не разбираме егрегорите, вече отиваме и на външни егрегори, да влизаме в тях, но то е принцип, защото ако ние сме балансирани в нашето тяло и разбираме как работи тялото, ние никога няма да влезнем в какъвто и да е егрегор. Ние ще участваме в общия егрегор, в божествения егрегор и ние винаги ще имаме връзка с божествената енергия. Участваме ли в различни схеми, търсиме ли информацията, това означава, че вътре в нас, в тялото ни, има нещо, което чака да бъде подредено и да бъде разбрано как работи. Може един човек да е егрегор? Да, Ани, това казах, човека е егрегор. Защото системите вътре в него също са различни егрегори. Ние сме цяла Вселена. Ако сме балансирани и хармонични в нашите егрегори, ние управляваме всички егрегори, които се стремят да имат баланс. Всеки егрегор се стреми да е повече от другия. Егрегора на главата казва, аз съм повече от сърцето, само че това не е така. Ние всички го знаем. Белия дроб може да каже, аз съм повече от панкреаса, което пак не е така. Разбирате ли? Има си схема на управление на влияние и всеки иска да привлича вниманието. Точно затова се получават и болестите, търканията, тези енергии, които влизат в нашето тяло и ние ги усещаме като болка. Защо? Защото там имаме проблеми с егрегора.
за да може това нещо да го трансформираме напред. Това е смисъл. За да се научим да работим с другите егрегори, да сме в баланс, ние трябва да се научим да управляваме нашите егрегори. Йога, в принцип с рейки, с медитативни упражнения, с медитации, помагат и изваждат човек от зависимост от тези ниши егрегори, които всъщност ни увреждат и ни пречат. Енергийните практики, с които се занимава, включително и тибетски символи, също помагат човек да излезне от зависимостта на този егрегор. Това, което препоръчвам на всички, да си намерят учител, който в рейки, примерно първо ниво, което пак е егрегор, обаче вие ако сте в невероятна зависимост, нали, от някаква друга материална част и да разбирате общия принцип, по-добре да се насочите към мястото и егрегора, който искате да, да придобиете като знание. Тоест, ако имате цел да научите повече за божествените енергии, ми направете така, че да имате по-близко достъпна енергийна практика някаква, без значение каква е тя. За да си спазя все пак оговорката от половин час, защото искам да го направя. Дано съм отговорил на всички въпроси. Давам ви в момента вибрационното изречение, което ще ви помогне да се освободите от тези зависимости. Това ще е една стъпка, която да отидем напред в медитативното упражнение, в медитативната практика. Винаги има такива. Това ни помага да може да насочиме вниманието си и да разбереме повече, ако имаме някаква физическа зависимост, то да отидем в енергийна зависимост, за да може да погледнем отстрани. Не се плашете, смисъл такъв, ние непрекъснато участваме в някакви егрегори. Няма да сме живи, ако не участваме в егрегори. Смисълът на играта ни е да разбереме повече как работи системата. Защо? Защото в бъдеще ние ще управляваме галактики или планети, слънца, слънчеви системи, галактики. Това е стъпката, която малко по малко трябва да усвоим. Светлана, благодаря, темата ме накара да се замисля върху някои неща от хубава вечер. Благодаря ти. И започваме. Давам ви вибрационното изречение, за да може да тези от вас, които знаят и сме работили с това вибрационно изречение, то е на чист български език и е нещо, което ще ви откъсне от тези зависими егрегори. Така че просто си затворете очите и повтаряйте следното изречение 6 пъти. Отлепвам се от ограничаващи егрегори, причинени от символи, кодове и ключове. Отлепвам се от ограничаващи егрегори, причинени от символи, кодове и ключове. Повторете го още 4 пъти. Може да усещате различни неща по тялото. Това нещо ни откъсва от всички тези много малки, финни такива егрегори, които всъщност ние осъзнаваме, че сме се закачили за тях. Защото с помощта на една регистрация някъде, ние всъщност се закачаме за някакъв егрегор. Оттам, когато започне енергията да ни тече по някакъв начин, нещо, което вземем от улицата безплатно, ние пак се закачаме за егрегор. Непрекъснато има такива жички, въжета, струни, които ни закачат и оттам ни изтича енергията.
Така че в момента вие сте готови да навлезнем в дълбочина в медитативното упражнение. Тези от вас, които са си отворили очите, отново ги затворете. Отпуснете се и насочете вниманието си навътре в тялото. Дишайте и издишвайте през ноздрите. Нека праната, въздухът да е посредника между физическото тяло и менталното тяло. Това е ролята на праничното тяло. Дишвайте релакс и енергия и издишайте напрежението, което усещате в тялото. Сканирайте тялото от главата до пръстите на краката и вижте къде в тялото ви има напрежение, болка, умора. Бъдете в тези участъци, дишвайте релакс, енергия, съберете и пратете в тези участъци. Вижте как тези участъци се отпускат, освобождават се, напрежението вече го няма. Клетките започват да работят спокойно, нормално и се включват в общия процес на физическото тяло. Отново сканирайте, отново изпратете там енергия, където има нужда. А сега, след като ви тялото е нормализирано, балансирано, хармонизирано, свободно, снабдено с енергия, отидете в центъра на главата си, където е епифизата, и оттам като отправна точка задайте команда и отидете и намерете мястото, което отговаря и е достъп до егрегорите, които ви увреждат. Може да бъде в цялото ви тяло, може да бъде в ръката, може да останете в главата, в някои от органите. Просто спуснете си и намерете мястото, където има достъп до тези егрегори. То е на физическо ниво. Когато сте намерили това място, контролната точка, вижте как пред вас има една врата, влезте в нея, вие имате достъп. Целта беше да намерим това място. Влезте в това пространство и вижте, вътре има монитори, има пулт за управление, активирайте осветлението. Може да е енергиен, може да е с клавиши, може да е просто мисловен, при различни те хора е различно. Сега вижте и задайте команда да излезнат списък от всички егрегори, които ви увреждат. Вижте един списък от егрегори, може да ги видите като балони, като полета, пространства. Филтрирайте ги по големина, вижте този, който е най-големи, който ви уврежда. А сега с едно движение на ръката премахнете и отстранете тези егрегори, които ви увреждат. Може да има и бутон някъде, където да пише отлепване, отстраняване, изтриване. Може да влезнете вътре в самия егрегор, да видите къде има такова пространство и поле за затваряне. Премахнете всички егрегори, които прецените, че ви увреждат. Даже да не стигнете до всички, да не можете да го направите, да нямате достъп, това е нормално. Добре, сега влезнете пак в главната конзола, най-горе в менюто и търсете всички егрегори, които всъщност ви помагат, които се чувствате добре. Те пак ще излязат на екрана в различни цветове.
влезнете в някои, в които имате достъп и вижте дали сте отговорили на кореспонденцията, точно както имейли се пращат. Ако има такива, които не са отговорени, направете го, бъдете активни в този процес, в комуникация с тези енергийни информационни пространства, които ви помагат вие да станете по-съвършен човек. Чудесно. Сега време да излезем от този процес. Затворете това приложение. Излезте от стаята. Затворете вратата. И бавно се върнете нагоре към центъра за управление, където е епифизата. Връщайки се в центъра, вие вече сте там. В главния център за управление на тялото, може да размърдате пръстите на ръцете на краката, да усетите физическото тяло, да благодарите на тялото си, да усетите лекота и свобода от зависимости. Това е нещо, което трябва да усетите. Хубаво е да го усетите. Защото вие сте свободни, освободени от зависимост. Може да отворите очите и да напишете, да споделите как се почувствате, проработи ли при вас, даже и да не работи при някой от вас, да знаете, че то се случва, просто следете процес. При някой от вас, които има друг процес от този, който аз диктувам, водя, не ме следвайте, правете вашия процес. Просто важна е енергията. Благодаря ви, че бяхте заедно с вас самите и с мен на тази преинтересна тема за егрегорите. Със сигурност някои от неделите ще я направиме в дълбочина, за да може да се справим с такива по-тежки, да кажем, егрегори, от които наистина ни трябва последователност от действия, за да може да се случат нещата. Много благодаря за времето, знанията и уникалните практики. Още една практика ще ви дам за накрая. Това е тратака, се нарича, за засилване на вниманието. Хубаво е да засилиме вниманието си към нас самите, за да може да преодолеем зависимостта от егрегорите. Как се прави тя? Свещ, гледаме в пламъчето на свеща около 1-2 минутки. Директно гледане само в пламъчето, след това си затваряме очите и визуализираме пламъчето, то се появява след мъничко. Това нещо ни концентрира, ни маха депресивните състояния и ни кара да бъдем в концентрирана на мисъл и да разбереме повече за това кой от егрегорите ни е полезен и кой не. Още едно медитативно упражнение. Благодаря ви, приятна вечер на всички. Те ви пише благодаря за помощта. Изкача още едно стъпало в познанието. И аз ви благодаря. Приятели, до нови срещи!